Ето това е една прекрасна идея. Всъщност това е плода, така нареченият прототип, който създадохме в съдружие с За земята и Ателие Трион. Това все още е прототип. Изпълнението се оказа доста скъпо, но е красиво и то показва много начини, по които може да се подходи към това да спазим хигиенните изисквания и да превърнем пиенето на вода в нещо много приятно, естествено и по-здравословно. Всяка чашка си има свое собствено място, своя собствена картинка и мястото също означено с същата индивидуална картинка. Не може едно дете да пие и да си сложи чашата на различно място. Мястото е индивидуално, така както и чашата. Това е финалният прототип, до който стигнахме. Той е най-икономичен за изпълнение. Имаме детска градина, където е приложен. За съжаление нямаме снимка от приложението, но това е удобно. Да има закачалка, чашката да има дръжка, да се закачи и всяко детенце да си ползва и да връща на място. А сега ще покажем няколко примера извън прототипа, как се реализира в различните детски градини, според различните пространства и желания, предпочитания и идеи, защото тази идея е жива и тя може да намери наистина много креативни проявления. Ето тук виждате една станция за вода, едни много усмихнати и щастливи деца. Детската градина реализира цялостна екологична програма. Тези чашки бяха въведени с един празник, на който се говореше за вредите от пластмасата, за това как трябва да сме отговорни към планетата. И по един естествен начин във всички групи децата изведнъж получиха станции за вода и замениха на досегашните практики с тази. Изключително доволни са всички. Друг пример, в който виждате как станцията за пиене на вода е вътре в стаята. Тя очевидно не е в мокрото помещение и тогава пък се е родила идея от здравният инспектор, който е отговарял за съответния район. Стигнали са до извода, че има риск от запрашаване, тъй като децата играят, бягат в стаята и са казали, добре, нека да измислим за някакво поставяне, което да бъде с капак, да бъде шкаф, за да може, когато не се ползват чашките, да бъдат в едно компактно затворено пространство, каквото виждате и на снимката. Още два интересни примера. В ляво, може би най-креативният до момента подход, изцяло от родителите. Родителите получиха така наставления от медицинския персонал в детската градина, чашките да се разположат върху повърхност, която да е абсолютно гладка и да подлежи на всички видове дезинфекция. Това са и направили две дами, като едната е интериорен дизайнер, Дървото на живота, в което на всеки клон си има надпис с името на детето и със съответната картинка. Виждате, че тук тези чашки не са нито в мокрото помещение, нито в стаята за игра, те са в едно предверие, така че няма риск от запрашаване и тук няма и нужда да бъдат поставени в шкаф. В дясно пък друг интересен пример. Тук очевидно е в стаята за игра, но е в ниша. Не е непосредствено до мястото, където децата биха могли да вдигнат прах. Етажерките са разположени по-високо, по настояване на помощник учителите и на учителите. Очевидно, те дават вода, сипват им от кани, за да могат децата да утолят жажда. Виждате колко много различни варианти има. И ако трябва да обобщим, кои са най-добрите практики, казвам, не само на теория, на практика за последните 3 години и половина, стъпвайки върху всичко, което ви разказахме в началото, върху обратната връзка, която получихме и от здравните инспектори, и от учителите, и от родителите, и от самите деца, казваме следното. Задължително е, ако имаме индивидуална чашка, тя да се използва само и единствено за вода. В нея не може да се слагат млека, чай, сок,
и въобще напитки, които по-скоро минават в категория храни, само за вода. Те трябва да имат някакъв уникален символ. Подчертавам уникален. Често пъти в разговори с родители се казва, може ли 5 момченца да бъдат с картинка лъв или 3 момиченца си харесаха пеперуда. Категорични сме. Това компрометира програмата. Длъжни сме да изпълняваме наредба номер 3, такава каквато е индивидуален символ, различен за всяко едно дете. Да се хигиенизират минимум веднъж дневно, тогава, когато е удобно. Често пъти ни задават въпроси, добре, а обаче в 16 часа приключва смяната на помощник учителя, който е отговорен да остави целият реквизит чист. Това е въпрос, който ще зададете изцяло към вашия директор, към медицинската сестра, заедно в екип, напълно открито, за да може всички гледни точки да се включат и да се постигне най-доброто според вашите условия. Чашката трябва да се поставя на точно определено място, на едно и също място, и мястото трябва също да е обозначено с име и с символ, за да не се получи кръстосване. Добре е да се поставя така, че да не може от една чашка да капне капка вода върху друга чаша. От тук вариантите са много. Вие можете да направите шахматно разположение, каквото виждате на снимката. Или може всяка чашка да бъде в отделна, на отделна етажерка, в отделна клетка, както видяхте в прототипа. Вариантите са такива. И шкаф, че при риск от запрашаване. Може да имате име и легенда. Извинявам се, така. И всъщност това са вариантите. Може и самата чашка да си има своя снимка. Резултатите до момента, виждате колко много деца в над 4500 в 70 детски градини, които всеки ден за наша радост растат, спестиха 8 милиона еднократни пластмасови чаши, което се равнява на 22 тона нерециклируем отпадък и 66 тона емисии въглеродни и забележете над 210 вече хиляди лева от ненужно изхвърлени на буклука средства. Но най-важното са неизмеримите резултати за това, че децата ще пораснат с ценностите на отговорност, грижа и нормалност, такава каквато искаме тя да бъде такава, каквато ние я определяме. И си пожелавам повече от нас да успеят да, така, да спечелят битката с еднократната пластмаса с много красота, с опита, който можем да предадем и с нашата енергия и нашата подкрепа. Не забравяйте, че ние ви подкрепяме.